Ела, идва. Виж, отварям! Нормален, чест ми се пада. Днеска ще играем Fortnite. Да съдим мои приятели, ще направим видео. Искрене, я не се шегувай. Казах, ще се... Искрене! Хората чуват. Хората чуват ли ма? Да! Хората знаят, че играхме с Искрен 1-1. Така че няма 100% да направим Виктори, като видях. Брате, ще направим, ти казах, ще направим Виктори. Ти чуваш ли ме мен? Да, чувам те. Абе, аз не съм говорител тук, бе. Сега. Искрене, ти знаеш повече, давайте. Какво е? Например, как замата разучила тя, аз не ме мързи. Yes. От нормален чест ми се падна на Нинджаго. Добре. Yes. Шестин кубика, нама. Ари, наши хой при Искрене, идваме при теб. Ники! Аз ще предавам Искрен какво ти казва на теб. Че никога не се чува във видеото. Брате, Искрене! Чакай, Купчо 03. Чакай, бе, Купчо 03, бе! Ела да ви газим с Нинджагото. 85 мъртъв. Няма да ги вземай. Аз им при хората да правя килове. О, Никола, здравей! Ники, Искрен ти казва здравей. Какво? Брат! Брате, идвай! Чакай, бе! Малко радио. Искрене! Какво? Виж за тебе, аз се пъкнах у колата. Чакай, бе! Карай! Човек някакъв лети! О, чакайте, бе! Там Искрене! Влизай в шахтата. Къде си, бе? Къде е шахтата, бе? Ти баба ти. Знаеш къде е? О, не я виждам, бе. Ама трябва да излиза, за да ти казвам ли, бе, Искрене? Ако, брате, няма шахта, бе. Искрене. Едната шахта. Шахтата. Искрене.
Виж коя шахта, виж коя шахта. Те. Колко изгасяко вътре? Благодаря. Аз съм 4. Виж, табла. Виж пчелчето. Ай го набим. Перфектно дърво. Аз ще го наемам. Ще го вратя, моля се, не го стреляй. Наемам го, бе. Не е го, yes. Сега ще го убия. Благодаря за... Ай, кой майче, кой? Чакай. Искрен, аз ме изоставям, защото вие ще излезете и на ляко. Брате, чакай, бе. Yes, МК. О, влязох в кофата за буклук. Перфектно. Ники, знаеш къде съм? Казвам се пози плана. Кофата за буклук. Питам ни... Соно не е на тебе. Никола не си е пуснал микрофона, бе. Ама, Ники, ти не си пуснал микрофона. Ники! Искрено, чуваш ли, Ники? Не. А сега кой ти говори? Брат. Добре. Чао! Ти барушки! Идва да ма цепим! Кога хайската раца! Но! Маза както го ти. Ясно. Тя са хюмана. Искрен ти още не снимаш на живо. Да. Здравейте, хора! Чакай. Да, есть. Что за буд. О, брате, търси хора, бе! Ники ти каза, искате двамата да общувате. Ники иска да общувате двамата, пък аз не знам как. Ами, кажи му да си пусне Абе, Ники! Абе, той си го е пуснал. А що не го чувам това? Защото нещо ти е развалено. Абе. Не знам, бе! Аз тук да не съм най-научения. Чао! Ники, брадовчеци! Чакай, може Никола да не... Нали Никола не ми е в приятелите, бе? Да, бе! И той ме Ой, остави ме някой да убия, бе! Ес, благодаря! Ела това, не. Благодаря! Алеко! Аз към пистолетчето. Брате, ела за малко да ти дам нещо! Купчо! Да? Чай да ти дам нещо! Заповядай! Ставай! Вземи си го! Ама вие, Ники, ти може да пращаш да Искра покани. Вие не сте се запознали. Сетих се, вие не сте се запознали, затова не се говорите. Да, не съм Като познал. отидем у лобито. Да, не съм Като отидете у лобито, на героя на Искрен има едно жълто. Вие натискате копчето, дето се стреля
И вече е ваш приятел. Купчо 03, какво правиш? Нищо. Идвам. Е, тук ще изкуп. Тук са взели нинджагото. Аз имам още едно, маза. Главата ти е празна. Сали. О, брате! Стига сте танцувал този танц, бе! Не, пусти ме! Как ще го убия? Трябва да убия някой! Ай, какво направи, бе? О, брате! Аз им при хората и няма да кажа къде са. Тук баунти ще прави. Моля те, бе, купя! Ето аз маркнах. Добре, Аз ще ги приятели, бия с нинджагото. приятели, така ще завърши нашето видео. Ще видим в следващия клип, в който сигурно ще играем. Забравих и. Чакай да го таковам тук, приятели, така ще завърши нашето видео. Купчук, кажете чао, бе! Чао!